Здравейте, аз съм Мариана Векилска, вие сте с България в 60 минути. Ето какво ще видите в предаването днес. Ще потече ли бистра вода от чешмите в село Брестовица? Най-голямата болница в Югозапада започва поетапно закриване на COVID отделения. Все по-малко са пациентите. Преброяване на дивите птици. Ще съхраним ли екоравновесието по Дунава? Едно не може да ни се отрече, че ви водим на съвсем неочаквани места. И това е най-хубавото на тези 60 минути, както и запазената ни марка. Днес ще бъдем в пловдивското село Брестовица, също в село Дряново, село Драганово, село Баничан, Варна, Русе, Благоевград, Пловдив, Ямбол. От Брестовица днес предава на живо Ники Решинов. От село Дряново Мирела Дончева, от Варна се включва Нивелина Няголова, от Русе първо Роман Сушков, после и Калчо Петков. Здравейте, колеги! Здравей, Мариана! Започваме! Здравейте! И започваме съвсем сериозно от Варна. Градът вече не е сред първенците по заразени с COVID-19. Според данните на областния оперативен щаб града през отминаващата седмица, броят им е близо три пъти по-малък в сравнение с данните от началото на месеца. С подробности за обстановката включваме на живо Нивелина Няголова. Здравей отново! Здравей, Мариана. Всъщност, може би всички се нуждаем от подобни позитивни новини, свързани особено с кризата с COVID-19. И като доказателство мога да кажа, че за днес новорегистрираните случаи на болни от COVID са 33. За сравнение, само да посоча, че от началото на годината по-често бяха над 100 на ден. Сега всяка една от болниците ще може да започне да преструктурира своите COVID отделения, за да може постепенно да влезе в нормален ритъм на работа, но всичко това ще се случи след заповед на министъра на здравеопазването. Като ще има едно условие, че ако започне отново увеличение на случаите от COVID-19, всяка една болница за 48 часа ще трябва да може да върне пълния си капацитет на своите COVID отделения. В цяла Варненска област има близо 500 легла, които са в 9 болници в региона за болни от коронавирус. В момента има 310 свободни легла, което също е една позитивна новина. Въпреки драстичния спад на случаите в региона, вакцинацията тук в Варна продължава. Следващите две седмици ще продължават да идват нови ваксини. До момента около 1300 са хората, които са се вакцинирали. Това са само медицински работници. 425 от тях следващата седмица ще им бъде поставена втора апликация на ваксината. От както са се върнали децата, най-малките в училище и в детските градини, има установени два случая на COVID-19. Две учителки са били положителни и съответно класа и групата в едно училище и в една детска градина са поставени под карантина. През следващите две седмици, както казах, започва втората фаза на вакцинацията. Там са включени учителите и служителите в социалните домове. До момента в списъка има желаещи около 1000 преподаватели, които искат да се вакцинират, а социалните работници са близо 400. Вакцинацията продължава и се надяваме всички случаите на COVID-19 да продължават да намаляват. Така е. Благодаря ти, Нивелина. Нивелина Няголова, с положителна новина, положителна информация и статистика, ако мога така да кажа. От Варна болните от COVID намаляват съответно и преструктурираните COVID отделения се връщат обратно към нормалната си функция. И това се очертава да бъде тенденция не само за Варна, защото към болницата в Благоевград сега ще отидем и ще видим, че там също пациентите с COVID намаляват. Болните ще бъдат приемани в инфекциозното и вътрешно отделение. Репортаж на Слави Илиев. Здравейте! Отделенията уши, нос, гърло и хирургия към многопрофилна болница за активно лечение в Благоевград ще се върнат към нормалната си работа, но всичко това само при условие, че бъде изписан от тези отделения и последния излекуван от COVID-вируса. С доктор Митев, управител на болницата, ще разговаряме сега. Тази връзка. Доктор Митев,
Съвсем скоро трябва да се върнат тези отделения към нормална работа. Това вследствие на резкия брой намалели от заразени с инфекция коронавирус. Да, свидетели сме на така едно голямо намаление на пациентите, постъпващи за хоспитализация в МБАЛ Благоевград. Най-вероятно това важи за цялата страна. Вие добре знаете, нашата болница беше определена и няколко месеца изпълняваше функцията на COVID болница, т.е. всички отделения, с изключение на родилно отделение и гинекология, бяха с COVID болни, включително и реанимация. Намаляването на броя на пациентите се отрази така и на работата на нашата болница. Хирургичните отделения, ортопедия и урология вече са освободени. В хирургия имаме 10 пациента, които се надяваме да бъдат изписани здрави скоро. Така че спокойно мога да кажа, че от една страна МБАЛ Благоевград ще отдели и ще поддържа над 50% от леглата си с готовност за приемане на пациенти, евентуално при нова вълна с COVID. И разбира се, очакваме заповедта на министъра да започнем планова дейност, каквато отдавна не сме извършвали във връзка с ситуацията миналата. Операции имате в предвид? Да, операции. Имате ли готовност и като лекарски екипи? Да. Сега не е мястото тук да подчертаваме, че наистина липсата си продължава на специалисти, но така или иначе сме окомплектовани и сме готови веднага след получаване на заповедта да започнем. По-строгите мерки, които взе Министерството на здравеопазването, ли дадоха резултат за това намаляване на заразените? Ами така мисля. Така мисля, надяваме се и ваксините, нали, да подкрепят в тази област и да бъдем скоро свидетели на така на рязко намаляване на случаите. Тук започна вакцинацията, как се изпълнява този списък? Започна с вакцинирахме колеги на предния фронт. Сега ще ви кажа, първата група беше 50 човека. Втората 145 или 195 човека сме вакцинирали вече и разбира се, чакаме втората ваксина за тях, а пък имаме готовност и други желаещи да бъдат вакцинирани. Знаме, че голяма част от лекарския персонал така беззаразен с COVID. Ще им бъдат ли правени тестове, за да се върнат отново? О, да. Значи имам не един и два. Двама от колегите, които преболедуваха малко по-тежко, в момента имат антитела, необходимия смисъл като количество и в момента не са показани, но най-вероятно при спада на антителата ще бъдат и те вакцинирани по собствено желание, повтарям. Последно като равносметка от последната седмица, колко пациенти на ден приемате? Що се отнася до COVID, съвсем малко. Просто не мога ви отговоря. По няколко, вие сте минали през спешно отделение, покрай него виждате, че е спокойно, не е така, както беше. Опашки, изнервени, болни и така. Добре, благодаря ви, доктор Митев. Само да допълня, че болницата в Гоце Делчев, многопрофилната болница за активно лечение Иван Скендеров, също ще се върне към нормалната си работа. Това ни увери управителя на лечебното заведение. В Ямболската болница получиха дарения от нови кислородни концентратори. Въпреки че болните намаляват, апаратурата ще е от голяма полза. Румяна Стефанова и Румен Колев разказват за инициативата на Ротари клуб София Триадица и Лайонс клуб София Кепитал. Ямболската болница до сега не е разполагала с подобни уреди, които да позволяват безпрепятствено мобилно подаване на наситен кислород за нуждаещите се пациенти. Апаратите са напълно независими от работата на централната болнична аспирационна система и затова са изключително необходими за пациентите на кислородно лечение. Психологическата бариера за тези пациенти, които са кислородозависими, при ползването на туалетна
и самият ужас, който те изписват при спиране на кислородна доставка, е огромен. Така че благодарение на кислородните концентратори, те ще могат безпрепятствено да получават такава кислородна, наситен кислород, нали, това държа да го подчертая, 93%, което е изключително благоприятна концентрация за нормална функция. Вместимостта му е достатъчна за около 7-8 часа най-малко. Общата стойност на дарението е 3600 лева. Тази година решихме да подпомогнем болничните заведения на страната, предвид тежката ситуация и липсата на кислород, пък голямата нужда, която те изпитват. И така, закупихме няколко апарата, които даряваме при нуждаещи се в страната болници. В Ямбурската болница разбрахме, че има жизненно важни нужди от тях и затова се притекохме на помощ. Благодарен съм за съдействието, което те ни оказаха и ще се радвам да бъдат полезни и да помагат на повече хора тези апарати. След приключване на пандемията, дарените апарати ще намерят приложение в отделението по реанимации като част от оборудването на линейката, превозваща пациенти до университетските клиники. Към момента в Ямбурската болница отделението за лечение на пациенти с COVID са полупразни. Медицинският и немедицински персонал вече работи по-спокойно. От лечебното заведение са в готовност за започване и на планови операции. Това са всъщност най-важните пациенти за болницата. Това са пациентите, които носят така не само финансовия приход, но и така, това е един респект към нас да имаме голям поток от планови пациенти за операции. Днес бяха отворени офертите за изграждането на новата болница в Ямбол. Едно сигурно един от позитивите на COVID-кризата е, че ни научи да бъдем адаптивни и изобретателни. Ето, например, студенти от Медицинския университет в Пловдив пишат есета по дисциплините, които изучават. Те представят научни теми от областта на паразитологията и онкологията като художествени произведения. И най-оригиналните творби вече са публикувани от Катедрата по медицинска биология. Как се изучава медицина онлайн заради коронавируса, разказва Галена Паскова. Здравейте от Медицинския университет в Пловдив. Сега ще ви срещнем с един от авторите, които са писали есета, които пък са част от този сборник, издаден от Медицинския университет. Стоян Иванов, студент втори курс медицина, е заедно с мен. Здравейте, Стоян. Здравейте. Кажете ни колко ваши колеги писаха и колко есета попаднаха в този сборник? Сборникът съдържа 19 есета, които са от мои колеги от България и чужбина, чуждестранни студенти. Те са на две теми. Посветени са на паразитология, ако бях паразит, едната тема, другата е история на туморните клетки, как преодолях защитата на организма. Аз лично избрах да пиша по втората тема, тъй като бих желал някой ден на онкологията да бъде предмет на моята специализация. Интересът ми към онкологията е провокиран от загуби в семейството, а също така и изначалният етичен принцип на лекарската професия и в медицината изобщо за състраданието, мотива за състраданието, тъй че за мен лично беше изключително интересна тема. Как вие подходихте към тази тема, която за нас, обикновените хора, е стряскаща? Интересът ми към литературата започва още в гимназията, където моят учителка по български език ме откри като талант. Аз съм печелил и литературни конкурси. Трудно е да съчетаеш художествената литература с научната, но за мен лично темата беше изключително интересна и приятна. Вие в момента продължавате да се обучавате онлайн, учите медицина. Предполагам, че доста трудно в момента се чувствате и вие, вашите колеги, предвид ситуацията. Лично за мен и за много мои колеги онлайн обучението има повече негативни аспекти, тъй като все пак медицината, имаме много практика в медицината и няма как цялата тази практика да бъде пренесена онлайн. Разбира се, университета и училището имат и друга функция, не само образователна и възпитателна, те имат и социална функция, която за жалост тотално липсва през изминалата година. Ще бъде ли наваксано това, което въпреки вашите усилия, може би изпускате сега най-малко практиката? Нашите преподаватели и нашия университет ни е предоставил възможност максимално много да покрием материал, който изпускаме чрез
видеа, чрез различни презентации и така нататък, но практическата работа си е практическа работа и тя трябва да се върши на място. Добре, добър финал на нашия разговор. Благодаря ви и поздравление за това, което сте направили с вашите колеги. Както разбрахте, сборник с есета по медицинска биология, които пък дават възможност да видим в малко по-различна светлина част от студентите, които се обучават тук в Медицинския университет в Пловдив. Интересен труд, особено за специалистите. А България в 60 минути продължава. Ето какво още ще видите до 6. Пътуване във времето с радиоточка от село Драганово. Подготвихте ли колата за зимата? Калчо Петков ще ви даде ценни съвети директно в ефир. Къде плетат най-красивите шарени чорапи, оценени дори в британския кралски двор? И сега към битов проблем, който тормози хората от пловдивското село Брестовица. Вече година питейната вода там е с лошо качество. Много често се констатира и наличие на манган над нормата. Затова утре хората възнамеряват да излязат на протест. Николай Решинов предава на живо. Ники, здравей! Здравей, Мариана. Гледката в последната година в село Брестовица е тази водоноска. Една водоноска за население на голямо село над 4000 души. Хората тук вече с ирония казват, че Брестовица от столица на виното е на път да се превърне или вече се е превърнала в столица на мръсната вода. Имат и доказателство тези две дами, които са си донесли едни домашни експонати, които често обновяват тези буркани и шишета с водата, цвета, с такъв какъвто избликва от техните домашни чешми. Затова утре хората излизат на протест. Сред неговите организатори е господин Любомир Томов. Здравейте! Здравейте! Какво ще кажете утре? Каквото трябва. Най-напред добър вечер или добър ден на зрителите на БНТ. Утре ще поставим исканията си, които трябва вече в истинския смисъл на думата да си предприемат някакви сериозни действия, за да се реши проблема в Брестовица. Проблема е започнал от 4 години, задълбочи се през последните 2 години и най-вече се задълбочи през изминалите 10 месеца на тази трудна година, която беше 2020. Залостването на реката с построяването на ВЕЦ между селата Якимгруево и Кадиево направи водно огледало, което скъси санитарната зона до нашите водоизточници, които се компрометираха. След дигането на нивото на подпочвените води и започна да тече манган по водопроводствената мрежа на цялото населено место. Водопровода е около 25 км дълъг целия. Всичките тръби, всичките цистерни, които се съхраняват водата за селото, така наречените щерни, всичките са компрометирани и са пълни с манган. Независимо от всичко, че ВИК полагат неимоверни условия, за да решат проблема, той продължава да се задълбочава. Хората правят каквото могат, но това не е решение. Решението, което ние виждаме, е да се направят нови сондажи за населеното место, да се добие чиста вода, която да излиза нормална за консумация от населението на Брестовица, за да може по някакъв начин да предотвратим това, което виждате в бутилките и в бурканите, да дойде чиста вода до населеното место. Вие обяснявате технически проблема и неговия генезис и зародиш. Кажете, госпожо Караманова, вие като дама, като домакиня, какво ви се налага в бита да търпите вече 10 месеца? Преди всичко трябва да ви кажа, че ако решите да се изперете с тази вода, после се опитайте да си сложите бялата риза и сложете си най-прекрасната вратовръзка, уверявам ви, че ще изглеждате ужасно. Няма пране, което минало през тая вода да изглежда добре. Мисля, че е ясно. Да говорим ли за миене в баня, да говорим ли за елементарни санитарни дейности с тази вода? Вие как ще си вкарате детето в банята да си измия зъбите, когато не знаете какво ще потече? Как стига, госпожо Катя Илиева, е това водоноската за село, което има население от 4000 души? Едва ли тази водоноска стига за толкова много народ? Тази вода, меко казано, е отвратителна. Не става за нищо. За готвени изобщо да не говорим. За баня малко трудно
може да спорим, тъй като аз имам дете, което е оперирано скоро и по някакъв начин трябва да поддържаме някаква хигиена. Много е трудно, може да се получат инфекции и разни такива неща. Отделно си купувам вода, с която готва. Не съм отказала да я плащам и си я плащам всеки месец, но я плащам като питейна. А получавам това чудо в чешмите ми. В чешмите на цялото село, не само на мен. Положението е вече почти нетърпимо и доста хора вече едва ли не с ирония от столицата на виното минаваме на столицата на мръсната вода. Затова и утре излизате на пореден протест тук в Брестовица. Разбира се, ние потърсихме поредна връзка и с представител на водното дружество в Пловдив. Оттам ни така информираха, че в вододайната зона е направен спешно нов пробен временен сондаж, който достига до зона с чиста вода. Предстои да заработи до няколко дни и така до излизане на становище на експертна комисия, което ще каже откъде точно тръгва проблема, какво трябва да се направи, хората все пак да могат да се снабдяват с питейна вода. Не е ясно обаче какъв е неговият дебит, какъв капацитет и дали ще може да стига до всички домакинства и както за колко време ще може да се използва той. Чуйте повече от главния инженер на водното дружество в Пловдив, Антон Гълъбов. Обещанието ни за монтаж на филтър, който да почиства водата на Брестовица 3, питейната вода за селото да почиства, вече е монтиран, той работи. На Брестовица 2 имаме изградена инсталация, която аерира водата, да може да се отделят тези твърди части на мангана и механичен филтър улавя тези частици. При толкова голямо завишение на мангана в водоисточника, даже и тази система не може да успее да улови всичко. Много се надявам. Междуведомствената комисия, експертна, която създадахме още преди 3 месеца и която трябва да се произнесе до края на месец януари, да даде окончателно становище за генезиса на това замърсяване, както и за мерките, които трябва да бъдат предприети. Госпожо Караманова, и от ВИК признават, че наистина при многократните проби много често се констатират норми над допустимите на манган. А притеснявате ли се за здравето и поставили утрешния протест някакъв ултиматум? Оптиматум не бих казала. Имаме късмет, че в лицето на госпожа Каназирева срещнахме един човек, който разбира проблема. Областния управител на Пловдив. Да, областния управител на Пловдив. И тя ни съдейства с всички сили за това, което се случва и това, което трябва да постигнем. Въпросът е обаче, че на институционално ниво това се движи страшно бавно. А в същото време проблема при нас си върви. Благодарение на госпожа Каназирева, ВИК се съгласи да прави нови сондажи, а община Родопи се съгласи да ни смени водопровода. Само че това иска поне 2-3 години. Междувременно ние какво правим? Имаме една подписка срещу цената на тази вода, която сме изпратили в КЕВР, Министерство на околната среда и водите, Министерство на регионално развитие, в областен съвет, в община, в ВИК, в басейнова дирекция, в РЕЗИ и чакаме да видим какво ще се случи. Защото мисля, че здравата логика сочи, това не е питейна вода. Ще проследим какво ще се случи. Това наистина не е питейна вода, а дано по-рядко са тези гледки от чешмите тук в село Брестовица, иначе известно и популярно село като винарски район на България. Мариана, ти си. Да, като споменахте няколко пъти, освен да ги посъветвам хората, като не става водата им в чешмите, да пият вино. Надявам се, че ще ми простят хората от Брестовица този горчив хумор на техен гръб. Искрено им се чувствам, защото тази вода, която държите в ръцете си, не само не става за пиене, тя не става за нищо. И аз лично не мога да си представя как човек живее цяла година, че и повече, при такива условия. И като те слушам, Ники, експресни комисии, процедури, процеси, колко да са експресни тези комисии, след като година вече не намира решение този въпрос. Нашите екипи по места обаче продължават да следят такива проблемни репортажи, такива проблемни ситуации, които ви показваме. Ако ги има при вас, ако страдате от нещо подобно, от всякакво естество всъщност, не само това конкретно, дайте ни сигнал, пишете ни във Facebook, страницата ни или на мейла, за да изпратим наш екип, който да провери информацията, да направи репортаж и да потърси решение на проблема ви. Рядко се сещаме, че не сме центъра на света и животът ни е невъзможен без останалите живини и екосистеми на Земята. А той наистина е невъзможен. И може би за това изобщо не щадим дивия свят. Сега обаче ще направим точно обратното, защото ще ви разкажем за средно зимното преброяване на водолюбивите птици. То се прави
от 53 години в цяла Европа и започна днес в Русе. Роман Сушков предава на живо. Здравей, Романе! Здравейте, аз съм пред великолепната диорама на влажна зона. Едно изображение, изкуствено създадено, което трябва да ви даде представа какво изглеждат тези влажни зони, блатистите местности, разливите на река Дунав. Наистина, на фона на другите проблеми, особено този на хората от село Брестовица, замърсената вода, изчезването на видове, превземането от индустрията на площите на тези видове, изглежда като че ли малък проблем. И наистина, Мариана, рядко се сещаме. Сега за това ще говорим с специалиста от екомузея Краси Киров, който днес, между другото, брои водолюбивите птици средно-зимно. Защо е средно-зимно и за какво става дума? Средно-зимно преброяване означава, че ние се опитваме да разберем каква е числеността на видовете птици, водолюбиви предимно, след размножителния период. Тази дейност се извършва на цялата територия на Европа и част от Северна Африка. В ние участват над 12 000 доброволци, а в България са 40 екипа и най-малко 200 влажни зони. Разбира се, емблематична и най-голямата влажна зона в България и една от най-големите в Европа е река Дунав. Има ли причина да се тревожим от дейностите, които развива човека и от това, че влажните зони изчезват? Има, разбира се. За наша радост обаче процесите на изчезването на влажните зони, причинени от човека, е процес, който почти е приключил, но не е довел до пълно изчезване на влажните зони по Долен Дунав. Но в миналото, преди 50-60 повече години, тези зони са били пресушавани и превръщани в обработваеме. Сега обаче тези, които са запазени, повечето от тях са защитени територии, т.е. имат статут, с който държавата е приела така, че да мерки, с които да опазва всички обитатели и територията конкретно. Мога да посоча примерно едно емблематично място, това е Сребърна, познат на цяла България. От обикновения ребар до специалисти като вас, твърденията са, че изчезването на влажните зони, на блатата по река Дунав са причина да изчезва и да намалява и рибата в реката. Така ли е? Така е. Всъщност, влажните зони са естествените инкубатори на рибата. Рибата, която е в река Дунав, не всички видове, всъщност по-малката част от видовете се размножават директно в реката, а по-голямата във влажните зони покрай нея. Те служат точно за инкубатори. И в първоначалния разговор, дори който говорихме с тебе, си говорихме как през годините, когато има много високи нива на водите във влажните зони, вижда милиони, да не кажа милиарди рибки. За някои, например за земеделските производители, влажните зони са проблем. Има подпочвени води. Има ли сте стълкновения с бизнесмени и с земеделци? Не мога да вляза точно в тази тема по този начин, но мога да кажа, че има две страни. Тоест има хората, които имат проблеми и общия наш интерес, в който ние трябва да опазваме природата. Затова се търсят, правят се регулярни срещи, така че да намерим решение заедно, а не просто да налагаме някакви норми на някого, който просто страда от това и трябва да ги спазва. Какви са първоначалните данни от днес? До кога продължава това преброяване и какво се случва с данните накрая? Преброяването е от 15 до 17 януари тази година. Спрямо миналата година, смея да кажа, че числеността на водолюбивите птици е значително по-малка, но то има причини. Една от причините преди седмица беше относително топло за сезона времето и това държеше птиците в нашия район. Обаче дойде северен фронт и това тотално промени обстановката и буквално част птиците просто тръгнаха към Южна България. Тенденции за това дали ни числености на определени видове намаляват или се увеличават и да търсим причините защо това е така, може единствено да се прави, когато се сравнят с данните от минали години. Но на този етап може да се каже само това. Добре, благодаря. Краси Киров, експерт за влажните зони. Завършваме с твърденията на всички експерти, че влажните зони са изключително чувствителни, изключително крехки и много трябва да се внимава какво се прави там. А пък аз мога да завърша като човек от този регион, израснал край река Дунав, че влажните зони са едно от най-интересните места, които можете да видите. Разбира се, ако не ви е страх от животинките, от птиците, змиите, жабите и така нататък.
Тоест другите живи същества на планетата, които заслужават нито повече, нито по-малко от нас да я обитават. А ние сме си присвоили обаче сякаш тази планета. Благодаря ти, Романе, за тази тема. Има един човек, сър Дейвид Атамбароу се казва. Той е писател, той е журналист, той е автор на много филми за дивата природа, на човек на над 90 години, който обаче е посветил живота си на изследването на дивите животни, обиколил е целия свят. Той има много филми, посветени на това, на връзката между нас и всички живи същества на тази планета. Колко, да, тя не е пряка, може би, но повечето от нас не я виждат като пряка връзка, но има огромна зависимост между всички нас. Сега, рязко сменяме темата, мястото и настроението, нещо съвсем типично за тези 60 минути от България. Как се плетат шарени вълнени чорапи, които са като истинско произведение на изкуството? В Гоцеделчевското село Баничан още пазят традицията жива и създават ярки и пъстри образи и мотиви от вълна. Толкова красиви, че са достойни за английското кралско семейство и за модния подиум в Париж. Съвсем сериозно. Деси Малинова ще ни покаже. Здравей, Мариана! Аз се намирам на уютната лятна тераса отвън на Румяна Джибова. Много е приятно и много е уютно, много шарено и много колоритно. По-народному, типично българска традиция, да видим толкова много китеници, ресначи, как се наричат? Китеник е това, защото от много цветове китен, значи шарен. Китен, шарен. Здравей, Лели Руми, така ще те наричам, защото всички така те знаят. Ти спазваш тази традиция, запазваш я все още да плетеш шарените чорапи не на една, не на две, на цели пет куки. Пет ли са? Пет са куките и самото плетене точно по старинния занаят, който са го правили нашите предци. Пет куки, започването, както са си го правили на времето, това беше идеята всъщност ние да запазиме този старинен занаят. Какво му е по-особеното? Я ми покажи сега на този старинен занаят. Особеното е, че тези чорапи са много пъстри, шарени. Не само, че се плетат на пет куки, а се плетат заедно, трябва да вървят пет цвята, което е доста трудоемко и заради това може би много от хората не могат да ги плетат или не се захващат, но в същото време пък са много интересни и всичките тези пет куки и тези пет цвята придават не само красотата външно на лице, както се казва, но трябва плетачката, която е майсторка, трябва и опаката страна също да е майсторски направено, защото няма да може да се обуват чорапите. Те ще закачат на пръстите. И така че това е двустранно плетене, бих казала. Да. Двустранно с два конеца. Аз съм виждала, опитвала съм се като дете с два конеца. Моята баба ме учила. Но тук са цели пет. Да не говорим и за шарките и моделите. Има ли деца, внуци, щерки, които да наследат този занаят? Започват за моя радост, след като ние така възстановихме този занаят, все повече проявяват интерес. Хората сякаш... Това са моите наблюдения. Сякаш се връщат към това естественото. Връщат се към онези малките радости, които, малки радости, които пък са били трайни. И имам конкретно моята внучка, едната, която три внучки имам. Едната внучка може да плете, което за баба е голяма радост и гордост, но аз не съм го предала. Другата баба и го предаде за наята, да. Но това е хубаво, че има с какво да ви наследи и има с какво да се гордеете. Точно такива гети има в момента на подиума в Париж, така ли е? Да, точно така. На модния подиум в Париж изплетахме, за да може аз се чудех как може това нещо да в 21 век да има пак модерен писък, да се казва, но може. Както се казва, новото е доброто, забравено, старо. И трябва да добавим, няма как да го пропуснем, че това е не само за модния подиум, не само да се гордее цяла България, но
и за принцове и за принцеси. Ето това писмо на Лелю Румитие от принц Хари. Как се водеха те? Херцога на Съсекс. Да, нали? Да. И на Меган Маркъл. Те носят от твоите чорапи. Истина ли е? Истина е. Това е и писмото. Ние изпратихме дар за тяхната сватба, когато беше. И само след 2 месеца тук вкъщи получихме това писмо, за което ние се гордееме заради това, че нашите чорапи, нашата традиция, нашето културно наследство е оценено подобаващо по-кралски. Така че ние трябва да си го оцениме подобаващо и по-кралски. Ето, мога да ви покажа и аз съм като една принцеса от България, не от Съсекс. Защото това е моделът и шарката, които носи и Меган Маркъл. Можем само да си пожелаем колкото се може повече девойки да научат този занят и Леля Руми да им го придаде. И да има повече хора, които ценят това, защото наистина моята баба също плетеше с толкова много и пъстри конци вълнени чорапи, освен че са много топли, много красиви, като сякаш цялата природа и слънцето е вплетено в тези шарки и много радват. Сега, връщане назад във времето. Не чак толкова отдавна, преди Фейсбук и Инстаграм да се превърнат в нещо като жизнено важен орган от нашето тяло, най-бързият и достоверен канал за информация във всяко село са били радиоточките. Най-слушаните емисии и новини са били тези от живота на хората в съответното село. Мирела Дончева ще ни покаже къде Фейсбук си партнира с Радио Възела. Мирела, здравей! Къде си? Здравейте! Аз се намирам в студиото на Радио Драганово. Трябва да ви кажа, че село Драганово не е случайно село. Това е село на градинари, които са го прославили по целия свят. Това е село на поети. Това е село, в което и до ден днешен продължава да кипи бурен, културен и обществен живот. А тук, на това място, в това студио, вече повече от половин век се случват местните новинарски емисии. Трябва да ви кажа, че Радио Драганово за хората в село Драганово е най-важната, най-слушаната медия, защото новините се раждат на площада в селото, в читалището, в кметството и, както се казва, са от хората за хората. А както виждате, наистина така сме малко като в машина на времето. Студиото се състои от един усилвател, един грамофон, от който на времето са се правили живи поздравителни концерти, съвсем наживо, с интервюта дори наживо. Виждате този стар микрофон, а до него е продуцента, редактора, репортера и водещия на емисиите Пепа Кабакчиева, но ще ви срещна с нея след малко. Сега първо искам да... Ех, не ни се осъществи пътуването във времето, поне за сега. След малко ще се опитаме отново да го обаче, да осъществим тази връзка. Сега поглед към Фейсбук страницата на предаването. Нали така? Ще видим ли? Или прекъсване от програмата? Да, ще видим. Дайте надолу, колеги, всичко. Това е нашата Фейсбук страница. Знаете, ако сте редовни зрители на нашето предаване, с много забавни снимки, моменти. Охо, да, ето, имаме и дори от това, което току-що прекъсна радиоточката в село Драганово. Но там е мястото, това ми беше думата, да подавате вашите сигнали, вашите идеи за репортажи, които са на проблемна тема или пък просто са свързани с някаква интересна история, любопитна личност или нещо, което ви е развълнувало. Това ви напомням само. Знаете, нашите репортажи, направени по зрителски сигнали, те имат отзвук, често намират и решение на проблемите на хората. България в 60 минути продължава след малко.
От 7 тази вечер започва засилен контрол на пътна полиция в малките населени места. Операцията ще продължи до сряда и е инициирана заради многото инциденти именно там по пътищата между малките населени места. Ще се правят проверки за употреба на алкохол, наркотици и шофиране без книжка. Полицаите, разбира се, ще подпомогнат и движението в идните по-студени дни. Една от най-опасните грешки, които правят шофьорите, е да тръгнат над път без да са подготвени за такова студено време. И за това е Калчо Петков. Да ни върне в правия път, както се казва, с ценни съвети в тази посока. Здравей, Мариана! Калчо, здравей! Както знаеш, синоптиците предвиждат много студени дни през почивните дни. Много хора, разбира се, ще тръгнат на път, но знаят ли те как да подготвят автомобила си не за зимата, а за това как да пътуват? Ето един автомобил, който стои зимата навън. Какво може да му се случи? Най-малкото, което може да се случи, е да не можете да отворите тази врата, защото уплътненията са залепнали. Но, както се знаете, ние винаги сме в услуга на нашите зрители. България в 60 минути има свой асистент и сътрудник, господин Веселин Венков. Заповядайте, господин Венков. Здравейте, за да кажем на нашите зрители как да подготвят автомобила си преди път. Дават много студено. Нямаме много време за това. Нека да започваме. Взели сме една гъбичка. Да. Първо, нека да подготвим уплътненията на колата, което е много важно, защото от една кола, когато влиза от топло на студено, била е мита или е валял дъжд, най-опасното нещо от този конденс е да залепнат ето тези уплътнения и ние да ги скъсаме. Но имаме препарат. С помощта на този препарат ние намазваме тези уплътнения. Кажете, какво съдържат тези препарати? Аз в едно от предишните ни предавания казах, че можем да ги намажем с глицерин. Вие ме опровергахте. Ето, виждате, уважаеми зрители, колко лесно става. Какво съдържат тези препарати, за да бъдат наистина ефикасни? Значи, тези препарати са на силиконова основа, тъй като глицерина е водорастворим и когато поеми влагата или да вали дъжд, той се разтваря от водата и ефективността му намалява. А това е на силикон и маслена основа, което не е водорастворимо и не пречи... Да, ето виждате, придобива лек лъскав ефект, да. Но това спомага, нали, това уплътнение да не залепне. Значи, да отделно то подхранва и самата гума, която е... Особено при по-старите автомобили. По-старите. Друго интересно нещо, което се получава, ако не запушим филтъра на климатика, е запотяване на стъклата. Какво особено на по-старите коли, които нямате добро уплътнение. Да, какво препоръчвате? Ето тук е един препарат, с помощта на който ще демонстрираме нашите зрители. Ами понеже няма как да я запалим тази кола, ще ви покажа външно на прозореца, ама от тук отстрани ли да го направим. Да. Това е препарат. Напръсква се, оставя се малко, нанася се на много тънък слой, след което се подсушава. И ето вижте сега, тук е третирано с този препарат, тук не е нагледно. Тоест, ето виждаме запотяване около това нещо, но на самото място не виждаме. Добре, аз веднага ще ви задам въпрос. С този препарат можем ли да третираме чистачките? Защото много често чистачките замръзват. Както виждате, чистачките ги слагат много по-ниско, където обдухва стъклото вътре парното. Ако ги намажем... Не, този препарат е само против изпотяване. За замръзване ли чистачки и стъкла, има препарат за размразяване на стъкла, който е... Този препарат задължително трябва да си го имаме сутрин в колата, за да не търкаме и да не надраскаме стъклото. Да. Какво съдържат тези препарати? Значи, те са на спиртна основа. От етанол, като има и смазочни такива качества вътре в него. Добре, аз ако си извадя спирт вкъщи и напръскам, същия ефект ще имам? Не, тъй като тук има химикали, които потискат изпаряването на спирта, тъй като спирта е много летлив, много бързо се изпарява, а това го потиска, за да проникне вътре. С ракия ще е грехота, ако напръскам. Не, вече ще е много крайно. Добре, другото, което е много важно за дизеловите автомобили. Всички знаем, че качеството на горивата не са от най-добрите и се слагат различни добавки. Ето тук имаме една добавка. Какво съдържат тези добавки? Има някакъв мит. Сложете малко машинно масло, сложете малко бензин и няма да имате проблеми с паленето. Ето това е една добавка, 30 мл на 30 литра се слага. Какво съдържат тези добавки? Значи, тези пак са на нефтена основа, но те са има разтворени естери вътре. Тъй като дизела при само студено време вътре в него съдържа парафина. Вие когато слагате масло, то е на парафинова основа, ефект нямаш никакъв. Това пречи на самата нафта парафина да се свие
и да се свържи помежду си, де-факто не позволява на парафина да се твърди. Така, да не забравяме зимата нещо много важно, уважаеми зрители, да имате въже в колата или вериги. Сега, в последно време аз не можах да ги намеря, но продават едни вериги, ако закъсате, които са нещо като свински опашки. Това са традиционните свински опашки, но тези вериги се слагат тук на гумата. Те са много по-дебели, много по-здрави. Ако закъсате, разбира се, за да можете да излезете. Да, може да се използват, но те действат предимно на лед. На лед. Да, за да не са пързали. И накрая да не забравяме течността за чистачки. Да. Имаме дамска течност, имаме и мъжка течност, да. Както се казва. И на различни градуси, много и важно да се гледа. До колко градуса е, така като финал, оптимално да слагаме течност за чистачки? Ами за нашия климат минимум трябва да е минус 20 градуса. Минус 20 Защото сме в една територия, където е минус 10, минус плюс... Да, минус 20. Мариана, имахме още много неща, които да кажем, но както винаги времето не ни достига. Дано нашите зрители наистина така да сме им помогнали по някакъв начин и ако утре тръгват на път, да спазят поне част от тези правила, за да пътуват спокойно. Качо, и аз имах въпроси, но както кажеш ти, времето не ни достига, затова ти предлагам да направим втора част, началото на другата седмица, защото не бива да се изпуска тази тема. И да ти кажа само да вметна, не си прав за ракията, според българската народна традиция, тя помага във всички случаи. И сега отново към Велико Търново, а село Драганово, което е недалеч от Велико Търново, за да проследим пак какво се случва там, защото радиоточката се оказва, че е в центъра и така произвежда местни новини. Мирела? Здравейте отново, Марианка. Това са рисковете на живото предаване. Това потвърждават и хората, които години наред правят новини в местното радио Драганово. За да не ви губя времето в празни приказки, предлагам ви да видите в следващия репортаж какво ми разказаха на мен хората, които живеят тук, интересуват се от тези новини и ги създават вече повече от половин век. Вижте! Основоположниците на местните информационни емисии в Драганово били селските глашатаи. На хорището в нашата махала идеше барабанчика, дядо Стоян Соланжиев. Тези глашатаи, съответно, е трябвало да бъдат грамотни, да могат да четат, но някога са им предавали информацията устно. В средата на миналия век в селото пристига първата радиоуредба – заедно с 10 високоговорителя, дарени от местните градинари в Чехия. А с нея се променя и системата на предаване на информацията. Добър ден, уважаеми радиослушатели! От студиото на Кабелно радио, кметство Драганово, ще чуете съобщение. Светозара Минчева била телефонистка в местната централа. Освен, че отговаряла за телефонните разговори на селото, като по това време услугата ползвали над 100 абоната, всеки ден четяла и новините. В централата светва една лампичка, което значи, че трябва да включа. Включвам, вземам джака, включвам и ви питам какво искате. И ви ми казвате, дайте ми 46 номер. И аз вземам двойката жак, включвам на номер 46 и връзката е осъществена. А и уредбата е към там в помещението, където е номератора. Обаче в едно помещение, където се извършват разговорите и да правиш съобщение, беше много трудно. По-късно по радиоточката започнали да звучат и местни предавания, беседи и поздравления. А автор, водещ и тон-режисьор е един човек. Интересни бяха концертите, които правихме, поздравителните концерти. Грамофона, естествено, музиката се пускаше на грамофон, който беше вграден в колоната. Малко трудно се боравеше с него. Толкова трудно ставаше улучването на съответната песен, без да стане някой гав. Цялото село очаква новинарската емисия в 9 сутринта. Ако техническа повреда провали излъчването, настава смут. Селски новини се научават. Кой се родил, кой умрял и т.н. нататък. Когато се интересуваш, очакваш това време и чуваш, че говори радиовъзел Драганово и чуваш какво се е случило. В модерните времена Фейсбук и радиоточката си сътрудничат успешно.
Си сега малко по-друго стана, нали? Вече и чрез Фейсбук, и групи тук имаме местна, Драганово, Драганово днес, и там има съобщение, ама радиото липсва. Предаването от кабелно радио, кметство Драганово, завърши. До чуване. Махай, ако падна. Сега. Отново ви представям Пепа Кабакчиева, продуцента, автора, репортера, тон режисьора, водещия на предаването. Колко години така вече? Ами оказа се, че почти 20 години и то всичко стана толкова случайно. Просто някой трябваше да свърши тази работа и се оказа, че аз съм човек. И сега всъщност хората даже проверяват информацията през вас. Да, точно така. Думата е Пепа каза. Щом Пепа каза, значи всичко е вярно. А новините как се раждат? Как се прави ред на новини в село Драганово? Ами, редът е относителен, защото се преценява коя новина е по-важна за, в случай, за да се прочете първа, да се прочете втора. Но най-често, когато е подати, когато има повече неща, първо, което ще бъде по-скорошното, след това, след няколко дена. Но те обикновено... Сега, да, понеже напредваме и във времето, много е интересно, Мариана, да ви покажа. Ето това нещо, на което ние, хората, които работим в телевизия, му казваме бланк. Това са бланковете, които Пепа пише и изчита сама. Кажи ни, понеже така с теб един гаф преживяхме заедно, случвали ли са се често много гафове тук? Ами случват се веднъж от бързане. Бях забравила да си извади телефона от джоба и той точно в момента, когато чета съобщението, започва да звъни естествено. Аз се мъча да го изключвам и така. Друг път пък почна да ми пада микрофона, който се държи тук на едно копче и аз почвам да се навеждам. Тоест да не се притесняваме, случват се такива неща, радиоточката продължава да работи в село Драганово и продължава да е най-слушаното радио тук. Понеже Мирела вече разкри част от нашата такава терминология специфична, ето го, бланка, макар че на Пепа бланка е написан на ръка, този е на компютър, но със сигурност нейния е също толкова стойностен, след като се е превърнала в институция в Драганово. Мирела, благодаря ти за това пряко включване. И към Варна, където снегът се задържа рядко, ако изобщо завали. Но за това пък хората се забавляват на ледената пързалка, която се намира в район Младост. За да няма струпване на пързалката, се допускат не повече от 20 души едновременно, бързам да уточня. А репортерът ни Силвия Русенова поема на това приключение, защото подозирам, че след като толкова наши репортери вече предаваха от ледени пързалки в различни точки на България, най-накрая се намери репортер, който да влезе в пързалката и да се престреши да се качи на кънки. Силви? Здравейте, здравейте от ледената пързалка. Да, аз съм на кънки. Опитвам се да карам кънки. Не е лесна задача това. Но пък справям се някак си. Се някога ще стигна и до моя събеседник. Обещавам ви обаче, когато има сняг и да ви покажем купона във Варна, който става в морската градина, защото алеите се превръщат в пързалки за деца. Тогава ще ви покажем, ако има сняг, разбира се, и най-малката писта в България. Тя се намира в Вълче дол на 50 км от Варна. Просеката е близо 300 метра. И така, при нас е тук е Кристиан Димитров, който е директор на Общинската дирекция спорт, за да се поговорим малко за случващото се тук на ледената пързалка. Много ли са желаещите и сега? Естествено, че са много желаещи. Сега в момента върви началното обучение за от 4 до 8 години по хокей на лед и по кънки, така че виждате какво става. Фигурното пързалене в момента дечица, това са деца, които са на 1-2 месеца, които вече са толкова напреднали, явно просто или треньорът е много добър, или не знам, условията са перфектни. Децата знам, че се справят много добре и три по-рядко падат от в свободните сесии тук на ледената пързалка желаещите са наистина много. Дори тук служителите казват по повече от 5 души, за да влязат на пързалката. Но нека да кажем, какви са възможностите да тренират децата? На тук имаше една общинска програма с безплатни тренировки. Има ли я тази програма все още? Да, програмата има. Тя стартира на 13 януари. В момента се набират деца. До 19 се набират децата за начално обучение. Те е абсолютно безплатно. Могат да минат на две сесии. Всяка сесия е от по 10 тренировки. В смисъл, ако им хареса на дечицата, могат да се продължат да направят втора сесия. След това на родителите, ако им хареса, могат да се запишат в клуба и да, естествено, да тренират този красив, прекрасен спорт.
Добре, много благодаря. Ще спрем обаче до тук. Нашето включване от ледената парзалка. Обещаваме ви пак да бъдем тук и да ви покажа дали съм задобряла се пак на тази парзалка. Само бързо да те питам, оператора също ли е на кънки? Операторът не е на кънки, но тук има и треньори, които щяха да ни покажат така първите стъпки на фигурното парзалене, но за съжаление няма време, да стане това. Няма време. Нищо, ще се върнем пак на кънките и на ледената парзалка, така че Силви, тренирай, знам, че ти обичаш предизвикателствата и следващия път ще си още по-добра. Не само във Варна, на много места вече в страната има ледени парзалки. Знаете, показвали сме ви ги, така че това е наистина добър повод да излезем навън студените почивни дни, които предстоят. Приятна вечер и до понеделник.